Това е един прекрасен пожирот с едно прекрасно семейство, което е на 8 рамки с пило. Обаче има една приятна изненада. Решили са да се самосменят. Като не съм го направил аз на време, ще го направят те. Така, помним го кой е и ще наблюдаваме. Много са агресивни. Работата без пчеларско облекло е немислима. Ще хвърля кости, ако нямам облекло.